Добре дошли в Гърция! Намираме се на остров Скиатос, където ще прекараме цялата тази седмица. За първи път сме тук, много е красиво, всичко е прекрасно и ще снимаме видео, в което по стара традиция, когато сме в Гърция, ще отговаряме на вашите въпроси, така че се надяваме, че ще се насладите заедно с нас на нашата почивка и нашите въпроси. Обичам ви хора и сме в Гърция и тук е много хубаво и е много хубаво в хотела. Как минава бременността ти и като цяло как сте? Ами, както може да видите, доста добре. Вече всичко си е наред, минава доста леко, както беше и първата ми бременност. Даже сега ми е някакси още по-спокойно, защото все пак второ дете, знаеш какво те очаква, знаеш през какво минаваш и някакси се чувствам доста по-уверена. Плюс това си имам помощничка, която много се грижи за мен и страхотен помощник татко, който също много се грижи за мен, така че аз съм една принцеса. Нали така? О, чакай! Какво най-много обичам? Най-много обичам да правя неща, които са ми много любими и най-любимото ми е да ям черешки и да отивам на гости на баба и на дядо Ачо и на баба Иви. И много обичам баба Иви и дядо Ачо и ми е много хубаво. Но най-любимото ми е да съм при мама и дате, а да не отивам на детска. Но по-любимото ми е утре да отида на детска при приятелите, да ги видя, да си играя с тях. Ери, ами ти ако трябва да се опишеш с три думи, които те описват, какво би казала, ти каква си? Ами, аз съм Ерика и Байло Драгела и... Ама не да се опишеш с три думи, значи да кажеш, например, аз съм умна, красива, добра, някакви такива думи. Аз съм умна, красива и добра. А нещо, което не казах аз, някоя друга дума, ти каква друга си? Ами, аз много обичам мама. И много искам да съм в по-красива къща. Ето го нашия апартамент. Това е гледката от него. Съжалявам, контражуре, има цикади, които се чуват. Чакайте да ме виждате малко по-добре, за да ви отговоря на въпроса относно моята татуировка, която стана историческа. Да, хора, ще си направя. Моя вината, че толкова се забавих, но тя е нещо по-сложно, по-дълбоко и философско, което искам да направя. Се изниква нещо, заради което не мога да я направя. Дали ще е роля, в която трябва да снимам и татуировката, ще ми пречи. Дали ще е някакво пътуване, дали ще е, че лятото не бивало, защото не можеш да излизаш на плажа с прясна татуировка. Моя вината, съжалявам, че се забавих, ще я направя и ще присъствате на цялото нещо, т.е. не само как ми я правят, как точно се избира, какво да е, как да е оформена. Тя има символично значение, така че извинете ме за забавянето, но обещавам, до края на годината ще има татус. Я покажи на тати. Тази ли ти хареса? Я служи да видим как ти стои. Служи на рамото. Боже. Вчера я кърмих тук по плажовете. Добре, плажна чанта си. Към тати се обърни. Може така с принцеса. Принцеса. Always the most ugly one. Може трябва да принцеса. А не искаш ли с русалка Ариел, защото сме на море? Покажи си чантата на тати. Щастлива ли си? Как се справяте с канал, дете, домакинска работа и всичко останало? По спомен цитирам въпроса. Много често ни питат това нещо и винаги отговарям по един и същи начин. Справяме се така, както се справя всеки човек на нашата възраст. Справяме се за бебето и за влага. Да, много е натоварено ежедневието ни, много сме заети, но почти всеки човек на нашата възраст е така и не мисля, че правим нещо супер специално. Работим и се гледаме детето, скоро децата, така както всеки един млад човек. Така че да, поздрави на всички прекрасни родители, които успяват с всичко едновременно. Поздрави на всички
И Ерика има нов бебе. Как се казва? Ерика. Я кажи сега, бебенцето братче или сестриче ще бъде? Бебето ще е братче и ще сме като Ида и Туни. Точно така. И радваш ли се, тата? Но много се радвам за моето братче и тогава ще съм много щастлива и ще му обличам най-момческите дрехи когато дойде такова, ще момчешките дрехи ще ги подаря на Лазара, пък по-момчешките на моето братче. Ако можехте да обиколите целия свят, коя държава или място щяхте да оставите за последно? Като изключим държавите, в които има война, може би Северна Корея. Интересно ми е вие, коя е държавата, която най-малко бихте искали да посетите? Напишете ни в коментарите, ще ги прочета с голям интерес. Ери, ти къде най-малко би искала да отидеш? Искам да отида пак в Бали, защото там ми беше много интересно. Ери, на колко си години, кажи мамо? На три. На три колко? На три и половина. Няма да смея да беги, ако няма коза в видеото. Хората, тате питат, как се научи да говориш така хубаво като голям човек, а не като бебе? Искаш ли аз да им кажа? Ами Ерика се научи да говори така хубаво като голям човек, защото просто ние говорим като на голям човек, т.е. ние не се държим с нея като с бебе. Ние смятаме, че тя е едно много умно дете, говорим много добре и ние говорим с агу-гу-бу-бу-дю-дю. Ай, говорим с Ери сега, това е паралелепипед. Ери, на английски, ако те питам what is your name, ти какво ще отговориш? My name is Erica. Точно така. И ето на такива неща я учим и просто я говорим като на възрастен. А, мама ти маха. Ще й помакаш ли? Не. А, дей си сплези сега. И аз сега кажи, мамо, ти си паралелепипед. Мама, ти си паралелепипед. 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 Можеш ли да й кажеш паралелепипед? Паралелепипед. Въпросът е нещо от сорта на как се виждаме след 5 години и как ще справим с две деца, куче и канал. Ами, как да кажем, не се чувстваме като циментирани, но усещаме доста свобода в това, което правим, защото приемаме всичките си ангажименти като деца, кучета, канал, като не като някаква тегуба, ами като следващо приключение. От време на време ни помагат близки и роднини, освен това Ерика става все по-голяма, тя ни помага все повече, много умна, красива и добричка. И общото е това, много се обичаме, много сме задружни и си помагаме заедно. Ето, например, сега мама гледа Сириус, мерси много, мамо. И така, оправяме си. Как ти се струва почивката? Ами, много добре. И тук в Гърция ми е много хубаво. И морето е прекрасно. И сега заровихме тати. Ами, хапвам си... Гиро си с овлаки и ми е много вкусничко и много ви обичаме, когато дайте тук, ще ви покажем всичко. С кой човек, може да си избереш всеки, с кой човек би искала да обядваш, да се видиш и да излезеш на обяд с него? С Мона. А с някой измислен? Може да е всеки, може да е герой от приказка, може да е всеки. Ами с Снежанка и с Пяващата красавица. А защо с тях? И с Барбита. Еми защото те са ми най-любими и тях много ми обичам и съм ги гледала. Даже тати сега ми беше пуснал филмче за Снежанка.
Имаме въпрос дали искаме да си купим някаква къща близо до София. Много любопитен въпрос, защото в момента това е нещо, за което работим. Имаме такива намерения, даже сме близо до нещо подобно. Няма да ви издавам повече, защото това ще е една изненада и за вас и ще цяла поредица от видеа, предполагам. Но отговорът е да, искаме място, където Ерика да може да ходи събота и неделя и да диша чист въздух, защото в София въздухът е ужас. Намираме се на ферибота към Скопелос, отиваме да видим и това градче и ще отговорим на следващия въпрос, който е дали ще показваме бебето или ще изчакаме както с Ерика. Ако на нещо ни е научило това с Ерика, то е да не се заричаме, да не казваме нищо финално и категорично. На този етап това, което смятаме да направим е горе-долу също като с Ерика. Първите месеци, разбира се, като се получи вече малко това детенце, няма да го показваме най-вероятно. След това със сигурност ще го видите, предполагам. Така че за сега така мислим, но не се заричаме с нищо. Ако трябва ти да измислиш името на бебето, ма да е някакво шантаво име, как би си казвал? Ще бъде Пръзлю. Пръзлю? А някое друго по-не такова смешно? Ще бъде... Спойлер алърт. Всъщност Ерика каза името, което най-вероятно сме избрали. Вероятното име. Вероятно, колебаем се между две, така че да, може да се каже, че сме избрали. Имаме лека обидка между нея и мен. И ние съвсем не сме и го казвали, просто явно тя ни е чула това, децата наистина всичко чуват, хора, внимавайте какво говорите пред тях, защото като я питахме как искат да го кръстят, очакваме, че ще каже нещо от рода на Жломби, примерно, а тя каза името, което да, така че... Имаме име, да. Добре ушли на горната палуба. Имаме въпрос дали ще позволяваме на Сириос да доближава бебето по някакъв начин. Отговорът е не. Защото Сириос нито го знаем, нито го познаваме. Сириус, от друга страна, естествено, когато бебето поотрасне малко, естествено, че ще си имат интеракции. И като цяло, какво мислим за взаимодействието между куче и бебе? Даже имахме въпрос дали ще се отървем от Сириус. Естествено, че не. Ерика също израснала с Рокия и, както виждате, няма никакъв проблем. И това е изключително полезно за развитието на едно дете, за да няма нито страх от кучета и да има любов към животни като цяло. Коя е любимата ви държава, която сте посещавали? Ери, коя е любимата ти държава, която си посещавала до сега? София. София е град. Не, някои от пътуванията ни, екскурзиите, които сме правили. Къде ти е харесало най-много? Ами много ми хареса как пътувам с този голям кораб и много ми хареса как отидохме в Бали. И там ми беше много хубаво. Общо взето на Ерика любимата и дестинация е абсолютно Бали. Не спира да говори за това, не спира да си спомня за там. И сме обещали, че ще я заведем отново. Освен това, това с кораба е новата ни мечта, защото следващия въпрос е коя е държавата, която искаме да посетим. Много места искаме да посетим. На нас навсякъде ни харесва и навсякъде ни се ходи. Но новата ни мечта в момента е следващото лято да отидем на круиз. Смятаме, че е много готино, ще бъде подходящо и с бебе и Ерика, освен това супер много се кефи да пътува на кораб. И нали така, мама? И всеки път се радвам, че мама е бременна и че ще роди бебе. И аз много го обичам. Оф, милата ми душичка. Кои са ти любимите плодове и зеленчуци? Ами любимите плодове са ми киви, ябълка, диня и... Черешни. Ама и всички плодове сте любими на теб. И пържоли. И листа да ям, и раци да ям, и погрив. О, Боже, какви глупости говориш. Общо заето, мисля, че няма плод, който Ерика да не обича. Тя супер много обича плодове. С зеленчуците сме по-така сосел, но в момента е в период, в който прояжда пак абсолютно всичко. Както виждате, има видеа, в които може да видите как се хапва Ерика от всичко. И много обичам бебето, тати и мама. И ние много те обичаме. Да, сега на чулка на хората им кажи да се абонират. Абонирайте се. За кой? За Айде Беге.